какви неща ме кара да правя тук. Това е абсолютно насила. Слушай. Къде се намираме ние? Аз не знам къде ще. Може в някоя дискотека или в Ламбо. Някои хора казват, че в Ламбо там чалга се случило. Не знам. Добре си изкарваме до момента. Днес снимаме едно интересно видео за моя сравнително нов канал в YouTube. С тази зашеметяваща Lamborghini Urus Performante S при това. Всъщност в последствие разбрахме, че моделът е юбилеен за 60 години Lamborghini, което още е една изненада за днешния ден. Много готино място и сега отиваме да обядваме. Това сме решили. Lamborghini, за тебе бачкам от години. Любовта си никога. Това наистина, това верно ли го правя? Дали се чу навънка? Не. Затворени са прозорци. Слава Богу, тутук. Не, че няма 23 човек. Само е провокирал оператора, сваля стъклото, се чуе песента. Тук всички не чуят, си излагаме. Гладни сме, това е истина. Здравейте, днешния ден е една неочаквано добра комбинация, тъй като освен че снимаме с невероятното Lamborghini Urus Performante S за 30 000 евро, всъщност тук е моят оператор и самият Никола Цол, който специално дойде от Испания да снимаме това видео. Ето това е моят приятел. Като работиш хеп, какво се чуеш? Това е стройкачанти. Много добре. Това е един изключителен автомобил. Lamborghini Urus Performante. Разполага с около 700 конски сили, 4 литра, битурбо, квадро, тъмносив мат, уникална боя, уникални спирачни апарати, 23-цолови джанти, карбонови спирачки. И просто това е някакво бедствие стихия. По-късно ще чуете за какво става въпрос. Има 7 режима за шофиране. Корса, страда, его и другите са за планина преди. И спорт, да не забравяме спорта, защото там стават страхотни чудеса и малко пуканки. Значи много пуканки казахме късно с моите приятели и мисля да плахаме вече. Само че има проблеми с плъчната, така че ще правя да изкувам се делявам. Живата му родина. Извинявайте, не си подигнаш. Много скъпа стана обаче с повече няма да има. Най-хубавата част е, че вече сме гладни, заредихме батериите и може да кажем колко е яко това. Lamborghini! Вау! То наистина е яко, аз си измислям смисъл. Инженерите от Lamborghini са го казали първи, но всъщност да кажем нещо много важно за нашите зрители, което може би не го знаете, че Urus е име на Big, а тази кола не ви ли изглежда на Big? Или прилича, това ще кажа. Много съм смотан. Това искам, много съм смотан, Саше. Да. Ама питахте ли? Да, питахме. Вашата? Да. Добре. Искате да видите колата пред това? Добре, да. Супер, ще срещнахме още едно Lamborghini Urus и сега ще ви покажа разликите между Performante модела и Urus S. В това, че едното има панорама, другото няма, едното има Air Suspension, другото няма. Едното е малко по-леко 40 кг фактически и моделът Performante има просто повече карбонови детайли и елементи в себе си. С друго не се сещам. Колко да сипаме? Айде 6 лева ще ни стигнат ли до... Ние къде ще ходим? До Симеоново 6 лева ще става, нали? Айде 6 лева. Айде да сложим до 10 лева. Да не вземе да бутаме, че тя е тежка, сме само 3 на то. Опа, да малко. Дали ще спре точно на 10? Аз в принцип имам точно 10 лева. 8 стотинки някой ще трябва ми да дадеш. По принцип, ще сниме за морето. Трябва да ходим на Свети Влас.
около 700 поне приблизително колата. Това е двигателя, който искате да видите. И така мога да ви покажа интериора, сирачките. Може ли да седнем отзад само? Може да. Ти си. Доста удобни седалките. пространство, колко очакват. Автомобилът е доста спортно насочен, но в същото време и чистен и удобен и комфортен. А така, как е да си в Ламбо? Какво усещането? Нереално усещане, честно. Може да натискаш. И какво става сега? Добре, перфектно. Харесва. Ето е това приятел. И не забравяйте, че винаги може да ме потърсите с помощ при избора за новата ви кола. Сега ще направим нещо много интересно. Запознахме се с тези нови приятели и ще покажем как звучи едната кола, после ще покажем как звучи другата кола. А всъщност това е другата кола. Така приключва нашия влог днес, тук на това място, и да не забравяме, че на първо място трябва да сме отговорни, да пазиме себе си и другите участници в движението и да караме с ум и разум, да знаем, че близките ни обичат, чакат ни вкъщи и не си струва да умираме. И не забравяйте да харесате нашето видео и да се абонирате за канала Шикона Машини.